Здравейте, пичове, аз съм Лагадов. Вижте, моята едно ще отворя сега. Нещо се зареща, ама. Какво е това, подявалите? Нещо се зареща. В момента не мога да създам нов профил. Защото съм блокиран. Щял да съм баннат, ако съм отворил нов профил тук. От тази програма се отваря телефонен номер, който да потвърдиш YouTube акаунт или Facebook акаунт. Айде, чао! Май няма да мога да отворя акаунт сега. Май друг път ще отворя, за да потвърде YouTube или Facebook акаунт. Айде, чао! Това беше информацията.